Как да се научите да представяте даден предмет или човек на френски език? Първият вариант е да използвате voici, voilà. Разликата е, че voici е за нещо по-близко до вас, а voilà за нещо по-далечно. Примерно voici Pierre, който е близо до мен, и voilà Marie, която е далеч от мен. На български и двете се превеждат с ето или това е. Вторият вариант е да използвате се, като може да го използвате с предмет и с човек. C'est un livre. Тук важното е да запомните, че може да направите лиезон, но може и да не направите лиезон с неопределителния член. C'est un livre или c'est un livre. Това е книга. Освен това, се можете да го използвате и с човек. C'est Marie. Можете да кажете и c'est un professeur. Това е учител. C'est un médecin. Това е лекар. Освен това, ако използвате множествено число, в разговорния език продължават да използват се, но в книжовния трябва да използвате ce sont. Ce sont des étudiants. Това са студенти. Ако искате да кажете някаква характеристика на човека, използвате il est, elle est. Като тук характеристиката може да бъде професия или прилагателно. Il est médecin, elle est dentiste. Il est beau, elle est belle. Ако използвате множествено число, тогава трябва да използвате ils sont, elles sont. Elles sont jolies. Ils sont très intelligents. Ако видеото ви било полезно, споделете го с приятели.